сме за първи клас. И сега спокойно можем да кажем, бяхме готови и ви уверяваме, готови за първи клас сте и вие, скъпи и малки приятели. Добре дошли при нас, приятели. Ние ви подаваме ръка. Ще ви подкрепяме, ще ви помагаме. Хубаво е първи клас. Всяко нещо най-прекрасно се нарича първокласно. Първокласно, хей! Ей, първи клас!